Добре дошъл в ЦСКА, казваме на Иван Караджов. Какви са първите ти думи след трансфера? Какво е чувството отново да облечеш червената фанелка? Здравейте. Чувството е приятно, щастлив съм, че така много бързо се разбрахме с шефовете, че ме пожелаха отново да дойда в ЦСКА. Чувството е просто прекрасно. С какво те спечели ЦСКА и защо избра да осъществиш това преминаване в отбора? Със сигурност си имал и други опции пред себе си. Спечели ме първо с желанието, което проявиха да дойда тук. Това, че старши тренер Николай Киров ме пожела да дойда в отбора. Мисля, че много бързо се разбрахме. Един добър отбор, който, нали, малко така този полусезон не се представи по начин, по който трябва да бъде и на това място, което е в момента, но се надявам сега с една добра подготовка да направим това, за което трябва, ЦСКА да играе в Европа. Със сигурност си наблюдавал червените и преди да станеш част от отбора. Смяташ ли, че с назначаването на Николай Киров ЦСКА тръгна напред? Да, бавно, но все пак тръгна напред. Със сигурност всички мачове съм гледал. Той е много добър треньор. Единствено, което, нали, не можаха да направят подготовка с него. Сега след подготовката съм сигурен, че нещата ще са по съвсем различен начин, който са до сега. Ще има корена разлика, поне според мен, нали? И мисля, че ще се получат нещата. Лично моята амбиция е да стигнем до бараж за УЕФА, да го спечелиме и от другата година ЦСКА да играе в Европа. С вас тук на лагера тренират доста млади момчета. ЦСКА се старае да дава шанс в професионалния футбол на много млади състезатели. Какво смяташ за тази политика и какво ще се опитваш да предадеш на тези момчета? Аз съм за това нещо. В предишния ми отбор в Фарда беше по същия начин. Има доста талантливи момчета, да не казвам деца, нали, които трябва да им се помага с каквото ние сме научили, нали, да може да им подадем ръка, както се казва. Това е бъдещето. Това е бъдещето на България, моите момчета. Няма как да не те попитам за колегата ти на вратарския пост, Даниел Наумов. Изглежда сякаш ще се заформи сериозна конкуренция между вас, имайки предвид, че той е капитан на отбора, а пък ти си изключително опитен състезател, национална България. Въобще, какво мислиш за тази конкуренция и какви са впечатленията ти? Това е най-хубавото нещо, което мога да бъде. Аз като цяло в Фарда, нали, нямах такава конкуренция. Той тук също има старши треньор на вратарите, които преценяват, нали, кой е в по-добра форма към момента, за да играе. Мисля, че няма проблем това нещо. Аз съм реалист човек, нормално като пази добре той, няма проблем. Нали? Така че аз нямам проблеми с тези неща. Искам и се да те попитам и за националния отбор на България. Наскоро отново облече фанелката на Лъвовете в световна квалификация. Какво означават за теб тези мачове с националната фанелка и вижда ли се светлина в тунела с настоящото поколение, с бъдещите генерации български футболисти? За мен това беше сбъдната мечта, защото аз за първи път националния отбор бях 2010-та, мисля. Че тогава, нали, не направих дебют. Имах така след това едни периоди, които бях спирал с футбола и за мен това беше наистина една сбъдната мечта, защото да спреш с футбол 2 години и след това да направиш дебют за националния отбор и да изиграеш мачове, за мен лично е постижение. Има светлина в тунела, наистина има, заформи се един колектив. Така че има много добри футболисти, които трябва още да се развиват и ако продължават по същия начин, според мен националният отбор ще има наистина лице, което да се представя по начин, който трябва в Европа. А смяташ ли, че може пък някой от футболистите в ЦСКА, тези млади момчета, за които си говорихме, да стигнат, да тръгнат по вашите стъпки, да облекат фанелката на България? Аз ще бъда много щастлив, ако някой от тук го направи това, защото по някакъв начин сме му помогнали, не само аз и другите опитни в отбора, сме му помогнали да си осъществим нещата. И за финал едно послание към феновете на ЦСКА, които със сигурност те приветстваха с отворени обятия в отбора. Да бъдат здрави, да се пазят, всеки го казва в тези тежки моменти,
да подкрепя от отбора, наистина аз лично ще се раздам на 100% за отбора, за да може да побеждава и да може те да бъдат щастливи, като се преберат вкъщи, да пият по една ракия на спокойствие.